Добър вечер, дами и господа. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. Около 6000 румънци са посрещнали Великден край Варна. Това сочи статистиката на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. В сравнение с минали години търсенето за тези празници е повишено, въпреки че записванията по Гергьов ден са били по-малко заради лошото време. Близо 6000 румънци са посетили Северното Черноморие за Великден. Голяма част от тях са останали за Гергьов ден, според данните на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. В община Балчик е била регистрирана около 40% заетост в хотелите и къщите за отдих. Записванията за почивните дни около Гергьов ден са се оказали по-слаби в сравнение с тези за Великден, като вероятната причина е по-лошото време. Най-много от резервациите по Северното Черноморие са направени от румънци. На второ място сред почиващите са били българите. Търсенето е по-голямо, отколкото за същите празници минали години. Причината вероятно е съвпадението, че 1 май беше Великден и близостта на друг голям християнски празник – Гергьов ден. 210 са регистрираните болни от варицела за около две седмици във Варна, съобщават от регионалната здравна инспекция. Тенденцията е характерна за детските градини в цялата страна. 51 са ухапаните пък от кърлежи. За периода 22 април 4 май регистрираната в регионалната здравна инспекция във Варна остра заразна заболеваемост е в характерните за сезона граници. Повишават се случаите на чревни инфекции, 57 са регистрираните за периода, 47 от заболяванията са от ентероколит. Продължава тенденцията за висока заболеваемост от варицела, която е характерна за всички детски градини в страната. За периода са регистрирани във Варна 210 случая. Повишение има и в болните от остри респираторни заболявания – 217 срещу 113 за предходната седмица. С диагноза грип в инфекциозна клиника на Университетската болница Света Марина са постъпили за лечение 3 души. Има регистриран един болен от лаймска борелиоза, а охапаните от кърлежи за периода са 51. В имунизационния кабинет през отчетния период са преминали 85 души и са проведени 83 имунизации. С ваксина против жълта треска са обхванати 55 души. Изложба 100 години подводно плаване в България представи Военноморския музей във Варна в навечерието на Гергьов ден. Тя е посветена на приемането на първата подводница и началото на подводното плаване в България. Военноморският музей във Варна представи юбилейната изложба 100 години подводно плаване в България. Тя е посветена на приемането на първата подводница и началото на подводното плаване в България. По време на Първата световна война, на 25 май 1916 година, в пристанището на двореца Евсиноград с тайна церемония вдигнат българският военноморски флаг на подводна лодка УБ-18. Така България става една от малкото страни в света, която притежава свой подводен флот. Като цяло това, което показваме в изложбата, са експонати, предмети, документи, вещи, които не са в постоянната експозиция, така че повечето от тях ще бъдат видяни за първи път. Изложбата проследява историята на българското подводно плаване. От приемането на УБ-18, възстановяването на подводния ни флот след Втората световна война и успехите на 8-ми отделен дивизион подводни лодки до извеждането от строя на последните две подводници – Надежда и Слава. Използвани са снимки и материали от фонда на Военноморския музей Варна, Съюза на подводничарите в България и пункта за базиране Варна. Впечатление прави и скулптурата на Кирил Шиваров – бойната кула подводна лодка УБ-18. Интересното е, че тя идва при нас в музея още през 1923 година, когато за пръв път се открива експозицията и когато така има особен интерес за запазване на старини, свързани с морето. Но, за съжаление, до сега не е показвана, тъй като състоянието й не позволяваше. Сега сме благодарни на реставраторите, художниците реставратори от Националния военно-исторически музей и само преди 2 дни тя пристигна, така че да може да бъде включена и варненци и посетителите на изложбата да могат да видят тази творба на Кирил Шиваров, пряко свързана с темата на нашата изложба.
Изложбата може да бъде разгледана до 15 юни в зала Морски сговор на Военноморския музей. Новият археологически сезон ще започне с повече средства през тази година. Това съобщи за телевизия Черно море професор Валентин Плетньов, директор на Регионалния исторически музей. Ще се работи по много обекти, а надеждите са Министерството на културата да отпусне средства за начало на работата по царския манастир Света Богородица. През 2016 са осигурени допълнителни средства за новия археологически сезон. На 20 май предстои сесия в Министерството на културата за определяне на парите, които ще се отпускат за проучване и разкопки на обекти. Оттам се очакват допълнителни 10-15 хиляди лева. Това съобщи за телевизия Черноморе директорът на Регионалния исторически музей професор Валентин Плетньов. Надеждите са, че ще бъдат отпуснати средства за царският манастир Света Богородица в местността Пчелина над квартал Възраждане. Ще се работи и по други обекти. За сега планирани са двата обекта, двете базилики, които колегата Минчев и доктор Теникиджиев работят в обрана на Аспарухово. Манастирът, за който споменах, на царския манастир. Кастрици, крепостта продължава проучването на източната и част с надеждата да открием самия представителен храм на крепостта. Колегата Йотов продължава със средства на държавата и община Бяла да работи на крепостта Бяла, която е вече като туристическа атракция вече се превърна. Работи се още в района на Суворово, по изоставена крепост на брега на морето в Шкорпиловци и в Девня, където разкопките ще са през август или септември. Около 600 000 лева издръжката на всички музеи, които са по чапката на Регионалния исторически музей. При наличието на 600 000 лева целева субсидия за издръжка на музеите, което е по програмата, по закона за така речената допълнителна субсидия от общините, Варненските музеи ще бъдат безплатни. Тогава ще видите какво значи туризъм в града. Входът за музеите е платен, защото това са средствата за дофинансиране от общината. Музеите реално правят бюджет без да знаят колко посетители ще влязат в тях, каза още професор Плетньов. Проверки на европроекти започва да прави административната прокуратура. Ще се проверяват отпускането, изразходването и отчитането на проектите. Причината е случая с нередностите около стадиона в Шабла. Административният ръководител на апелативната прокуратура във Варна е разпоредил извънпланова проверка по надзора за законност на работата на контролните органи, които следят за законното отпускане, изразходване и отчитане на средства по европейски програми. До общо надзорната проверка за законност се стигна след излъчени репортажи и журналистически разследвания за изразходването на средства по европейски програми, в които се съдържат данни за престъпления по служба, присвояване и злоупотреба с служебно положение. Крайният срок за извършване на проверката е 30 юни, а изпълнението й е възложено на 6-те окръжни прокуратури на територията на апелативния регион Варна. Обобщаването на резултатите от проверките ще бъде направено от апелативната прокуратура във Варна. При установяване на данни за извършени престъпления от общ характер ще бъдат образувани досъдебни производства. Близо 2 милиона и 400 хиляди лева от държавния бюджет са отделени за проекта «Шанс за работа 2016 година». Някои от условията за стажуване по програмата се променят. Кои са те и колко безработни може да се включат, вижте. С изменение в Националния план за действие по заетостта през тази година се променят условията за стажуване по проект «Шанс за работа 2016». По инициативата е предвидено стажуване на 740 безработни. По регламента до сега половината от тях трябваше да бъдат включени в частично субсидирана заетост, а другата половина в несубсидирана. С промените се предвижда 185 души да бъдат включени в пълна субсидирана заетост, а останалите да бъдат несубсидирани. По този начин ще се преодолеят затрудненията на някои от работодателите партньори по проекта да съфинансират разходите за стажуване заради това, че са медицински и социални заведения на държавна или общинска издръжка и имат ограничени финансови възможности. Другите параметри на проекта не се променят. Броят на безработните, включени в обучение, е 1850, като се осигурява стажуване на 40% от успешно преминалите обучение по професионална квалификация.
Размерът на средствата от държавния бюджет за финансиране на проекта възлизат на 2 384 650 лева. С 395 гласа Корнелия Нинова беше избрана за лидер на Българската социалистическа партия на 49-тият конгрес на столетницата. За досегашния председател Михаил Миков гласуваха 349 делегати. Няма да ви разочаровам, всички заедно утре ще променим БСП, каза от трибуната новоизбраният председател. Михаил Миков подаде оставка и като председател на парламентарната група на социалистите. А в Националния съвет на БСП ще има 4 варненски представители. Новините от света. Най-малко 73 души са загинали в катастрофа между 2 автобуса и камион цистерна на магистрала в Южен Афганистан. В автобусите са пътували общо 125 пътници. Происшествието е станало в отсечката между столицата Кабул и Кандахар. От сблъсъка е избухнал пожар, при който са загинали повечето хора, като сред тях е имало жени и деца. Още новини от света в следващата хроника. Северна Корея няма да използва ядрени оръжия, освен ако суверенитетът ти бъде заплашен от страни, притежаващи атомни оръжия, заяви държавният глава Ким Чен Ун. Той говори на конгреса на Корейската трудова партия. Първият конгрес от 36 години започна с голяма тържественост и както южнокорейското правителство, така и световната общност очакват Ким да опита да го използва, за да консолидира властта си в страната. Горският пожар в района на канадския град Форт Макмъри, който бушува от дни, е удвоил мащабите си в събота. От местните служби предупредиха, че ситуацията в провинция Алберта е непредсказуема и опасна. Огънят вероятно ще обхване повече от 200 000 хектара до полунощ в неделя. Евакуираните в района са близо 100 000 души. Напълно са изгорели над 1600 сгради и близо 8 000 хектара горски масиви. За щастие, човешки жертви няма. Най-малко 8 египетски полицаи са загинали при нападение срещу кола на полицията в град Хелуан, намиращ се на юг от Кайро, съобщи Египетското министерство на вътрешните работи. По информация на агенция ТАСС, загиналите са 9. Въоръжени с автоматично оръжие маскирани нападатели са открили огън по служебния микробус. Убити са полицейски капитан и 8 полица от местното следствие. По предварителни данни нападателите са били 4. В нашия град на 9 май очаквайте как един български евродепутат вижда бъдещето на Обединена Европа и мястото на нашата страна в Съюза. Отговорите очаквайте в 7 часа и 40 минути от Емил Радев, евродепутат от групата на ЕНП ГЕРБ. Какви битки води днес българският антифашистки съюз във Варна, ще разберем навръх Денят на победата от доцент Неделчо Колев. Разговорът с него очаквайте в минутите след 8. В 8.35 очаквайте Иван Барбов с последните новини от спорта през почивните дни. От него ще научим и най-любопитните случки от живота на любимите ни спортни звезди извън терена. И не забравяйте, екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 121 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Вие обаче останете с програмата на телевизия Черноморе. След малко започва спортното предаване Time Out с водещ Красимир Николов.